Чук! Да, влезте. Влезте. Заповядайте, заповядайте. Професор, доктор хонорис кауза по еротика, еротознание, сексология, член на почетните членове Жулен Прошков. Знам. Нали миналият път ми се представихте? О, да. Да. Да, вие бяхте оня девствения с пъпишите. Да. Да. Ами да. Ами как ще ми помогнете да правя секс този път? Защото миналият път не ми помогнахте. Много лесно, много лесно. Ще спасявате момиче. А? Да. Така ли? Спасиш ли жена, твоя със сигурност. А. Спасявали ли сте някога някого от бандит? Да. Много пъти. Кого? Себе си. Как? Чрез бягство. Ясно. Истинският мъж трябва да спасява жени. Елате да ви изберем някоя жена за спасяване. Заповядайте, заповядайте. Нали искате да правите секс? Станете направо. Да, ще ви подготвим. Нека да изберем някоя жена за спасяване. Какво да изберем? Вие сте мъж, извинете, вас не можем да ви изберем. Ами е до вас да речем девойката. Заповядайте при нас, заповядайте. Заповядайте, да ви спасим. Заповядайте. Ехея. Аплодисменти за нашата беззащитна жена, дами и господа. Аплодисменти. Ето, не се притеснявайте, всичко ще мине безболезнено. Така, сега. Я минете по-назад. Минете по-назад. Слушайте сега внимателно. Чувате ли ме? Добре ли си? Много сте добре, не се притеснявайте, много сте добре. Сега само трябва да я спасим. Значи тя е жертвата. Слушате ли ме внимателно? Аз съм бандит. Добре. Вие сте случайен, повтарям, случайен минувач. Да. Ясно ли е? Значи аз я нападам, вие минавате и я спасявайте. Излезте сега. Излезте сега. По-бързичко, ако обичате. Готов сте, нали? То съм. Да. Ела тука! Давай парите! Давай парите! Хайде! О, да! Айде де! Влизайте! Давай парите! Какво правите? Какво правите? Така ли ходите по улицата? Рам-тарарам-тарарам. Ами нали ми казахте случайен минувач, аз... Да, казах случайен. Излезте пак и влезте сериозно. Трябва да сте убедителен. Айде. Без рам-тарарам. Без рам-тарарам, без тим-тиририм. Може ли такова нещо? Айде. Давай парите! Давай парите! Чантата давай! Ти нямаш чанта. Без чанта. Парите давай! Стой! Така. Стой! Давай парите. Абе, вие нормален ли сте? Какво е това? Продължавайте. Как продължавайте? Ти трябва да я спасяваш, не да снимаш как я обирам. Не виждаш ли, че аз още малко ще нападне, ще пребия от бой, аз ще я спукам, момичето ще пострада, ще яде бой. И сега ще отрепе. Спрете! Ще я пребия! Спрете! Така, давай, продължавай, точно така. Спрете! Абе, момиче, може ли така да ядосаш човека, че да го караш да те бие? Как? Така няма да стане. Аз ще ти покажа как се спасява жена. Значи ти отива и почва да я нападаш, аз ще я спасявам. Но гледай аз какво правя да мога друг път, като се случи и ти да почваш да спасяваш. Давай, почва да нападай сега. Да, ти нападай сега, аз почва. Какво правиш? Шиба! Спри! Шиба! Моля ви се, спокойно. Вече всичко е наред. Вече всичко мина. Всичко е вече отзад, всичко е зад нас. Не се притеснявайте. Благодаря. Всичко е наред. Изчакайте ме отзад стаята, аз сега ще дойда само да го разкарам. Заповядайте.
Да, сега се връщам. Идвам при вас. Изчакайте ме. Да. Ставай. Ставайте. Как е? Какво стана? Какво стана? Правихте секс? Сериозно? Да, прави секс. Не се ли чувствате променен? Мъже! Как се чувствате? Кажете ми. Нищо не помня, ма сериозно правих секс. Да, наистина правихте секс. Дето много ме боли главата. Да, това е така. Това е защото, когато за първи път правите секс, винаги боли глава. Сериозно? Да! Доволен ли сте сега? Щастливи сте! Вие сте правил секс! Много ви благодаря. Дайте сега картата да платите 200 лева. Картата. Заповядайте. Заповядайте. Ето, честито! Правих секс. Всичко добро! Заповядайте пак!